Smartbox е предаването, което гледате в момента. Аз съм Любашки и е време за най-интересните новини от света на технологиите и културата. Лятото е в разгага си и всички тичат към плажа. Някои като мен си седат под чадъра, а други се пекат в собствен сос под жарко слънце. Нещо, което може и да не знаете, но колкото е полезно за нас, то е толкова вредно. И прекомерното излагане води до преждевременно старяване на кожата, а също може и да доведе до рак на кожата, което е едно от най-разпространените ракови болести в света. И още, има някои промени в кожата, които се виждат само под ултравиолетова светлина. Интересно, нали? Затова Томас Леверит е направил едно много интересно видео, снимайки минаващите хора през парк в Ню Йорк с ултравиолетова камера, с която се виждат повредените части от кожата на човешкото лице. Видеото е много интересно и си заслужава вниманието, а вие не забравяйте да се мажете с лосьон на плажа. Нещо любопитно от света на фотографията е видеото, което нашумя в мрежата през последните дни. То разкрива красотата на полетите и представя самолетите като едни падащи звезди в едно от най-натоварените летища в Сингапур. Изработено с майсторлък, видеото е на разположение да го изгледате в Smart News. Аз изчезвам, а вие останете с най-яката музика по Box TV.